Коста хора, аз съм Чал Макс и днес ще играем пак на любимия ни мап офиса. Ой, гадиме. Така, днес тук имаме хора. Мисля да направя още един епизод с как ще ги освобождавам като полицай. Но сега да не бързаме, ще бъдем терористи. И се поразхода малко. Това беше лесно. Чакайте малко да увеличим ботовете. Дай да убием тия. И ние не можем. Не знаем защо. Не ми казвайте, че не мога да разбия прозорец. Фъкин, бе, фъкин. Едно голямо фъкин. Аре, щупихме то. И се пренасяме в друго измерение. Или по в друга стая. Така, сътъбото, гадиме. Ой, то беше сигнал, видяхте ли го? Ако искате, върнете назад да го видите. Как беше сигнал, то. Ще снимам няколко клипа на това. Не знам, май не мога да снимам като полицай, не знам. Просто няма бързам. Ще бъде кратък клипа. Защото да не е да ми пане батерито. И да нямам батери. Добре, пане, мога да го разбия. Чува се защо? Хоспитал. Нави сега, гадин малки. Хоспитал. Не мърди. Саймън каза да не мърдаш. Право на теб? Така. Ти мръдна ли тук? Мръдна ли? И така мреш. И гледайте какви са шантави тия жени тук. Преди бяха някакви в истинската цели са някакви мъже, затворници, такива неща. О, гледало, чакай да се видя. Колко съм красив, размазан. Какъв беше то циганин? Спечелихме. Да, ние спечелихме. Този клип ще бъде 6 минути, да ви кажа. А после ще бъде няколко по-дълги минути. Навън да освободят тия на полицая. Така, къде са уния? Така ще от усмихнато лице ще стане тъжно лице. Разкървен. Ще станат безглави. Кой ма застреля, бе? Тук що ма фрасна. Кой ма стреля, бе? Циганите ви въшкави.
Още един липсва. Няма никой. Место? Тук има нещо? Не, няма нищо. Насам? Навлизаме в обекта. Дано клипът ви е харесал, абонирайте се за мен и до скоро!